Здравейте, уважаеми зрители! Днес искам да ви покажа една игра в Agar.io, в която натрупах 4430 точки. Преди да изгледате тази игра, ще видите други две игри, в които не съм натрупал толкова много точки, но са интересни сами по себе си. Първата игра, за съжаление, не започна да я записам от самото начало, а по-скоро от средата. Но се надявам, че ще ви харесат и трите игри. Докато гледате клипчето, ще слушате приятна музика. Имената на песните са написани в клипа. Пожелаваме приятно гледане и слушане. Надявам се, че клипчето ще ви хареса.
Like a Hellcat.
Media. Right.
chasing all these broken dreams tonight. And we'll fly. Oh, we'll fly. Благодаря ви, че гледахте този клип. Надявам се, че ви е харесал. Очаквайте и следващите ми клипове.